И яка снага, всеки ден се пише трими. Влиза в ритъм, 32 години по музикалните улици с китъм. Лекция и морал, ебал съм ти майката, разбираш и педал. Не съм умрял да слушам критики и проблемни схеми. Вярвам само на мен, имаше по-много големи. На този бял лист не общувам с отайките, тук целят с каприз. Когато си бил на пет, съм бил дълбоко под земята. Имам 4 на издавани албума, горе в шкафа. Гладен като вълк, пълъците ми дават такъв, приемат за дълг. Такива гледам с надсмешка, като задължителната ми фира. Неква снежна пешка, снежна преспа, този тест ме не стресна. На микрофон чека! Лош MC!